Представям ви една лодка, която е с доста специален тунинг, правена преди години. Наша разработка с ето тази специална батерия. Лодката работи на 12 волта, така малко по-бърза е от стандартните лодки. Чисто нова, бих казал. Просто седи един от експерименталните ни модели на Яко.bg. Щяхме да я пускаме масово преди години, но вече и мина времето, може би. Появиха се и други модели и решихме да просто да я продадем. Като чисто нова лодка, която има тунинг, има допълнителна платка вътре, позволяваща лодката да се движи на 12 волта без проблем. И също така да не се скъсява живота заради това, че се движи на 12 волта. Ако искате да вземете такава лодка, да се изкефите на нещо ново и да вземете един от наложените модели на пазара на Flytech, предлагам и тази лодка на супер добрата цена само сега, която ще напиша в коментарите.